احنا رجالك بشار وهي كلمتنا منحكيها، اشرح عمرات نهار وهيدي الله الحاميها. احنا رجالك بشار وهي كلمتنا منحكيها، اشرح عمرات نهار وهيدي الله الحاميها. Аз имам и други кадри, смятам да ги пусна в Народното събрание. Те са потресаващи, те са много страшни. Там се вижда как тези, които нашия външен министър Младенов поддържа в Сирия, те наречените бунтовници, изгарят живи хора, заливат ги с бензин и ги палят, как ги хвърлят от покриви на сгради. Това заснето и се вижда едно към едно. Потресаващи кадри, пуснах ги по телевизия Алфа, въпреки че те са просто трябва с предупредителен надпис да се пускат, но това е задължително да се види от българските зрители и политици най-вече, за да се види какви са тези хора, които сега в Сирия ги наричат бунтовници и борци за свобода. Те сега палят живи хора. Какво ще направят, като дойдат на власт, не ми се мисли.